вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. Докато първа армия започва чеганската операция, втора армия също предприема настъпление срещу намиращите се пред нея съглашенски и гръцки части в Егейска Македония. Пред фронта на армията на генерал Тодоров и на 10-та пехотна Беломорска дивизия неприятелят позиционира значителни сили. Французите разполагат с 13 дружини, 3 батареи и 9 ескадрона. Британците имат 5 дивизии в района на Дойран, а гърците разполагат с гарнизоните си в градовете Драма, Сяр и Кавала. В района на планираното настъпление гърците изграждат множество укрепления при гарите Бук и Окчилар, Кавала, височина 1050, Борник и други. Подготвена е и втора отбранителна линия, която се състои от изолирани, но добре изградени пунктове, които да задържат едно българско нахлуване. Тъй като Гърция все още е формално неутрална, кайзер Вилхелм се надява да е привлечена своя страна. Всяко нарушение на границата от страна на българите е нежелателно за германците, защото утежнява положението на крал Константин, един от малкото привърженици на централните сили в Атина. Привържениците на Антантата се групират около бившия министър-председател Елефтериус Венизелос. Дълбоко разделената Гърция приютява войските на генерал Сарай вече почти година, но гръцката войска през лятото на 1916 година официално е в процес на демобилизация. Българските войски са в състав 7-ма пехотна Рилска, 11-та пехотна Македонска дивизии, една бригада от 2-ра пехотна Тракийска дивизия и 10-та пехотна Беломорска дивизия. Частите на 11-та дивизия получават задача да напреднат от Беласица към Бутковското езеро. Рилци и тракийци трябва да овладеят поречието на река Струма и да пазят Беломорския бряг при Орфанския залив. Беломорци трябва да преодолеят съпротивата на неутралните гръцки части и да заемат пространството от долината на река Места до Серското поле. В навечерието на настъплението, гръцкото правителство е уведомено от посланниците на Германия и България, че българските войски ще навлязат на територията на кралството като законна самоотбрана, след като са били атакувани от съглашенските дивизии, фактически окупирали Северна Гърция. Дислоцираните там гръцки части са предупредени да не оказват съпротива на настъплението. През нощта на 17 срещу 18 август 1916 година полковете на 7 и 11 дивизии се устремяват напред, последвани от 10-та дивизия няколко часа по-късно. Артилерията на Македонската дивизия започва престрелка с батареите на противника при гара Порой, след което обстрелва вражеската пехота в района на селата Шугово, Мътница, Горни Порой и Соколово. Настъплението на 11-та дивизия е спряно от мощна контратака на противника в полите на Беласица на 21 август. Рилци излизат от Рупелското дефиле, на 19 август вземат Демир Хисар и продължават да преследват противника в посока Серес. За разлика от французите, които оказват съпротива, гръцките части не отговарят на огъня. На 21 август в района на Серес се водят ожесточени боеве, за които един от участниците пише: вечерта Серското поле вреше, кипеше, приличаше на ад. Наблюдавах този бой от високо и не твърде отдалеко. Струваше ми се, че някакви преизподни небесни сили се бият. Това, което гледах, ме караше да не вярвам на очите си, че се намирам на земята. Повече от 100 оръдия боботеха непрестанно. Огнените езици от гърлата им приличаха на светкавици. Гърмежите им, свистенето на куршумите и шрапнелите, пукотът и взривовете, които правеха в земята, и страшното ора се сливаха в адски тътнеж, който правеше чудно ехо в скалите, осоите и долините на планините Беласица, Ченгел, Шарлията и Круша. Пущаха се много бели и червени ракети,
светлината на които се кръстосваше, осветляваше бойното поле и бързо гаснеше. Всичко това в звездната и тъмна нощ беше страшна буря, която помете противника и го отхвърли на десния Струмски бряг. В началото на бойните действия 37-ми пехотен пирински полк заема гара Окчилар и продължава настъплението си, като на 20 август достига нос Коюн на брега на Егейско море. 38-ми Одрински полк без бой овладява гара Бук и моста над река Места. Рилци и тракийци успешно изпълняват задачата си и вземат удобни за отбрана позиции по поречието на Струма и в Орфанския залив, като противникът задържа малки предмостия в района на селата Комариан, Орляк и Коприва. Почти без съпротива полковете на Беломорската дивизия достигат определените им обекти, овладявайки укрепленията на противника в района на настъплението си. Към гръцкото население е проявена максимална коректност, а заради настояването на германското командване, българските войски не влизат в градовете Кавала, Сяр и Драма. Само за 6 бойни дни, на 23 август, операцията приключва с блестящ резултат. Фронтът е скъсен с 100-120 км, почти наполовина. Осигурени са удобни за упорита отбрана позиции, като са овладени около 4000 квадратни километра територия. По непълни данни, българските части губят 28 убити и 65 ранени. Загубите на противника не са известни. Българската войска получава глътка въздух и започва да се подготвя за следващите изпитания през Първата световна война.